И какво става тук? Аз съм Декстър, ще специалям и днеска ще снимаме Adventure PvP сервера на 1.7.2 и да. IP ще намерите долу в описанието и днеска ще направя една томбулка в този сервер. Да. Ето това е томбулката, нека да я видите. Та първият победител печели full set. Да. 10 Golden Apple, супер Golden Apple, 12 голд, 2 Sugarcane, една Apple и 10 недърва. Така. Втория победител печели пак 3 Stone, пак full set, само че Unbreaking 2, освен на гръбника. 10 супер Golden Apple пак, 12 голд отново, 2 Sugarcane пак, 11 недърва и една Apple. И Шаптри книга забравих да я кажа, плюс и двамата печелят едни и същи мечове. Да, това беше от мен, аз бях да специален. За да си запишете, пишете това запис, ник, абонирате се, давате лайк и томболата ще е изтеглена на 20 сабскрайбера. И бай-бай от мене и от този спич, където говоря, кажи бай-бай. Бай-бай, аз бях чак далеч. Добре, аре бай.